Няма нужда, ти само го наскочи. Ема клипа кое? В момента се снима. А, добре, айде. Снима, така ли? Снима? Давай. Там е във водата. Леко, леко, там се спанах и аз. Видя ли, има някаква дупка? Има някаква дупка и аз там паднах. Ето. Дай я да я видим пак за последно. Тая красавица. Фани я само внимавай. Да не те ковна. Ели как хубаво се вижда бобка, наистина. Я, чакай. Я, ето. Ето. Красива. Красива. Пускаме. Пускаме. Така, тя ще се оправи. Айде, моето момиче. Голема е. Браво. Голема е. Браво. Браво. Кеф. Ево. Значи ти трябва да се мога. Готино. Боби, виж, видя ли? Кеф. Голем кеф. Днеска сме кой? Коя дата? Днеска сме... Чак. Коя дата сме днеска? 20, не знам си кой, юли? Апарата пише ли нещо? Сопот, чакай. 15 да пише, че записва. Не го разбирам. Аборигенска му работа. Добре. Я, ето, още снима. По-добре. Браво, това беше. Отколкото да се вмирише. Сега